Там ще е дълбочко. Еми... Стой там. Стой за сега там. Аз снимам вече. Тя ще узна на джета. Гледай, разликата в джетовете колко да е? Има разлика. Гледай само да не си. Така. Разликата в джетовете каква е? Разликата е, че то се 170 коня, то се 110. Ето това на мен нищо ми говори. Смисъл... Не ти говорим, а значи то гори два пъти повече. Това е разлика. Обаче има турбина, както върви, като му включи турбото и се изстрелва. Ага. То сдига 60 мили, то сдига 70-80 км. Това е разликата. Аз снимам вече. Чакай само да се откажа, да те откача. Сега бата как да... Отзад. Чакай да те стара. Ето е дръжката. Да. Плащата и горе. Трябва да си удобно. Това ти е контактния ключ. Като се качиш, ако паднеш в морето, така си на контакт. Това ти е старта, това ти е стопа. Това ти е гъста, като тръпнеш ключа, пак е стоп. Коридора, ви казах, малко по-бавно. Чакай да му откача джета, че ще трябва. Да. Кате! Да, ама избута бе. Ще му бутнеш ли малко? Благодаря. Готов ли си?
Как е? Дани, добре ли си, бе? А? Чайта снимам. А. Стига, момче! Толкова ли е мощен, бе? Толкова ли е мощен? Айде, давай!